Колко трябва да струва един нов уебсайт през 2025 година? Какво е уебсайт? Какво е онлайн магазин? Какво е онлайн записване? Какво е веб приложение? Днес ще минем през всичките дефиниции на уебсайт, различните типове сайтове, различните начини за създаване на уебсайт, какво ви трябва и какво си мислите, че ви трябва за първия ви уебсайт и как наистина да оцените дали получавате добра оферта. Здравейте на всички! Преди да започнем, кой съм аз? Казвам се Огнян и имам платформа за създаване и управляване на уебсайтове и мобилни приложения без код. Казвам го само, за да знаете откъде идва информацията, която ще дам днес. Идеята на днешното видео не е да си правим реклама, или поне не твърде много, а по-скоро да ви дам информация как да получите най-доброто и точно това, което ви трябва. Да започваме. Какво се класифицира като уебсайт? Нека си представим един спектър, на който от единия край имаме уебсайт, а от другия край имаме веб приложение. В едната крайност, където имаме уебсайт, ще сложим по-скоро информативна информация, това, което хората често наричат сайт-визитка. В другия край на спектъра имаме приложение, което пак може да живее в веб страница, но е по-скоро ориентирано към свършване на някакъв вид задача. Има високо ниво на интерактивност. Технологиите, които използва, са доста по-напреднали, включват бази данни, фреймворкове и други неща, които най-вероятно не ви интересуват в момента. Само за пример, от едната страна имаме, да кажем, Wikipedia, където просто имаме информация, която искаме да споделим с потребители и потенциални клиенти. В другия край на спектъра имаме приложение, може да е Facebook, място, където хората качват съдържание, където правят интеракции с коментари, лайкове, споделяния, имат собствен профил, собствена стена, могат да правят приятелства с други потребители. Gmail или който и да е имейл е друг пример за това нещо. Netflix, място, където се гледат филми и така нататък. Някъде по средата в спектъра между вебсайт и приложения се срещат онлайн магазините и други подобни сайтове, в които може да се извърши едно специализирано определено действие. В най-чести случаи може да се направи покупка. В други случаи може да се запише час, било то за извършване на услуга, за консултация или каквото и да било. Малко по-към спектъра на приложения имаме възможност за създаване на абонаменти и друг вид дигитално съдържание, което потребителят може да получи. За да съм сигурен, че сте ме разбрали, ще направим една бърза игра. Аз казвам сайт или приложение, а вие отгадвате дали е сайт или приложение или някъде по средата онлайн магазин. Facebook – приложение. eMAG – по-близко е до приложение. Има портала за доставчици. OLX – приложение. Сайт за покупки. Прави сте. Това е онлайн магазин. Сайт за записване на часове. Отново, по-скоро е към онлайн магазин. Любимия сайт на всички мъже в България, Mobile.bg, по-скоро е приложение, защото там потребителите могат да качат собствените си автомобили, да редактират обявите си, да качват снимки и има повече интерактивност. Информация за компания или някой човек, който се занимава с нещо, да, по-скоро е уебсайт. Много от вас може би сте влезнали, за да чуят конкретни цени за изготвяне на уебсайт или приложение. И обещавам, ще стигнем до тях. Но, за да мога да дам възможно най-добрата информация в случая, е важно да направим това разграничение. А за тези от вас, които не ги интересува чак толкова, ще оставим в YouTube, където може да прескочите към следващата секция. Сега, за тези от вас, които искат да знаят цялата информация от това видео, ще вляза в малко повече технически детайл. Уебсайтовете обикновено се изграждат с HTML, CSS и минимален JavaScript или са базирани на платформа тип WordPress или Joomla. Веб приложенията пък от друга страна обикновено са базирани на технологии като Angular, React, backend системи, бази данни и куп други неща, които позволяват всичките тези функционалности и динамичност. В ежедневието термините често се смесват. Всички веб приложения технически са вебсайтове, но обратното не е вярно. Не всеки сайт е приложение. Ключовото е степента на интерактивност. От тук натам ще говоря по-скоро за вебсайтове, след като вече сме изчистили дефиницията на думата. Първи метод е чрез платформа без код или да хванем някой светлив приятел, който да го направи вместо нас. Има много платформи, които
които позволяват създаване на уебсайт чрез някакъв базов темплейт, без код. Техните бизнес модели често позволяват безплатен пробен период, да кажем около 2 седмици, или използване срещу сравнително нисък месечен абонамент. Обикновено между 30 и 70 лева на месец. Плюсове на платформите без код. Имат много лесна поддръжка, имат предостатъчно вградени функционалности, включват управляван хостинг, който най-често е във водещи компании като Google Cloud Platform или Amazon Web Services, по-често познати като GCP и AWS. Минуси. Често резултатите от такъв сайт са ниски. И не защото платформата е лоша, а защото потребителите, които ги ползват, често не са много добре ориентирани в това, което правят. Например, не са сигурни точно каква информация трябва да покажат на уебсайта си. Втория минус. Крайният резултат рядко има много общо с темплейта, с който сте стартирали. Да, темплейтът е доста красив, но след като сложите вашите снимки и махнете стоковите снимки и сложите вашите текстове, които са не стилизирани както са тези в темплейта, крайният резултат е доста по-различен от това, което виждате в началото. Втория вариант за създаване на уебсайта е чрез агенция. Агенцията е може би един от най-добрите избори за създаване на уебсайт в начален етап. Изисква много по-ниска ангажираност от страна на клиента, в случая вас, с проекта. Агенциите често имат екипи с дизайнери и копирайтери, които могат да свършат огромна част от работата вместо вас. Какви са техните плюсове? На първо място има обективно по-професионален крайен резултат. Както казах, много по-ниска ангажираност от страна на клиента и имат по-нисък разход за хостинг при ниска до средна посещаемост на сайта. Това е защото обикновено агенциите предават един крайен проект, където цените обикновено са на годишна база и са доста по-приятни от месечните абонаменти. Какви са минусите на работата с агенции? Както казахме, имаме по-нисък разход за хостинг на годишна база, но от друга страна първият ни минус е, че работата по управлението на хостинга, особено при по-висока посещаемост на сайта, изисква малко повече експертиза от хората, които го сетъпват. Втория минус е, че е значително по-скъпо от DIY платформите, които коментирахме в точка 1. Третия минус е ценообразуването. То е малко абстрактно. С колегите ми миналата седмица опитахме да прозвъним няколко български агенции, които предлагат създаване на уебсайт, с идеята да вземем диапазонни цени за 3 различни типа проекта. Не сме се правили на потенциални клиенти, а директно им казахме защо търсим тази информация, което може би доведе до ниските резултати, които получихме. От 8 агенции само една ни даде ориентировачен диапазон, който беше между 4 и 20 хиляди лева. Като не коментирам дали това е скъпо или не. Ще стигнем до правилния според мен начин на ценообразуване малко по-късно. Близък приятел, който се е занимавал с това преди години и все още има контакти в сферата, ми даде друг диапазон между 5 и 15 хиляди лева за WordPress вебсайт в зависимост от нуждите за дизайн. Като за пример ми даде това, че една индивидуална иконка, която клиента е поискал, може да отнеме до 4 часа работа, докато се направи. При големи корпоративни клиенти бюджетите много лесно могат да наскочат този диапазон. Друг минус е, че агенциите обикновено използват платформи като WordPress, WooCommerce, Magento, OpenCart, най-популярните платформи, които съществуват. И техните административни панели, мястото откъдето се управлява съдържанието и визията на сайта, обикновено не са толкова user-friendly на чист български. Особено когато ги сравним с платформите за създаване на сайт без код, където са в другата крайност. Т.е. човек, който не се е занимавал с това, пак може да се ориентира, стига да има елементарна техническа грамотност. И може би най-големия минус са апдейтите. Апдейтите се правят ръчно и често могат да създадат проблеми или да щупят сайт. И с това стигаме до третия вариант за създаване на уебсайт. Това са агенциите, които имат техни платформи или с други думи еднорози. Генерално те комбинират най-доброто от платформите без код и от агенциите. Какви са плюсовете? Имат голям екип. Могат да изготвят проекта вместо клиента. Имат огромен набор от вградени функционалности. Работят доста по-ефективно, защото имат много задълбочени познания в собствения им продукт. Клиента има много лесен начин за управление
отношение на вече осъществения проект. Ценообразуването, както и при агенциите, обикновено е на база работен час. С приятната добавка, че тук работните часове обикновено са за липсващи компоненти, които те нямат налични в платформите им. Съответно могат да дадат по-добра цена в генералния случай за изготвяне на един проект от началото до края. Следващия плюс е, че обикновено включват управляван хостинг, подобен на този в платформите без код. Следващия плюс е обикновено регионалните компании с този модел на работа много лесно и бързо могат да добавят интеграции с други регионални доставчици, като например куриери. И последният плюс е, че апдейтите обикновено са автоматични и не представляват риск за счупване на уебсайта. И дори да има някой бъг, обикновено се оправя в рамките на ден или най-много седмица. И сега нека преминем към минусите на агенции, които имат собствени платформи. Обикновено месечният абонамент, подобно на платформите без код, е малко по-висок спрямо това, което бихте платили за един базов WordPress сайт в Superhosting. Втория минус е, че нямат голям обществен форум, като WordPress, Joomla и други подобни платформи, което прави намирането на информация от потребител малко по-трудно. Съответно, трябва да разчита повече на съпорта, който предлага компанията. 3. Това съм го чувал доста често. Какво става, ако компанията фалира? Обикновено това не е проблем с установени компании и не се случва чак толкова често. И с това минаваме към последния начин за създаване на уебсайт, който е изцяло персонализирано решение. Обикновено се използва от компании в доста напреднал стадий. Какви са плюсовете? Отговаря на абсолютно всяко функционално изискване на клиента. Какви са минусите? Очевидно може да стане доста скъпо. Цената и времето за изготвяне на един такъв кастомизиран проект нерядко достига в стотиците хиляди и повече от година време за изготвяне. Особено колкото е по-голяма една компания, която се насочва към такова решение. И втория минус изисква цял екип от хора, които да създадат един такъв проект. И съответно изискват доста голяма инвестиция на време от клиента, за да се създаде подобен продукт. И с това стигаме до третата основна точка от това видео. От какво имате нужда и от какво си мислите, че имате нужда. Уточнихме как да квалифицирате проекта си на скалата между уебсайт и веб приложение. Уточнихме и различните начини за осъществяване на един такъв проект. Сега е момента да се запитате какво ви трябва в средносрочен и дългосрочен план в момента. За да ме разберете напълно, ще дам един анекдот от моя опит. Преди време имахме ужасно много запитвания за една специфична интеграция с два от най-широко разпространените куриери в България. Ние нямахме такава. Първо, искам да отбележа, че никога не съм виждал ползата от подобна интеграция в сайт, който прави между 50 до 100 поръчки дневно. За да отговорим на всичките запитвания и нуждата, все пак направихме такава интеграция. Но какво се оказа? Оказа се, че хората не искат да въвеждат информация за това колко са им големи различните типове кутии, не искат да въвеждат тегло на всеки един артикул, който има в уебсайта. Повечето от тях не искат автоматични товарителници и автоматични заявки за идване на куриер до техния склад или офис. Оказа се, че не им се занимават да добавят клиентски ключ, с който да могат просто да покажат наличните офиси в реално време на съответните доставчици. Функционалността не се използва от почти никой. Фразирано по този начин, преценете дали наистина ви трябва връзка с ERP, складова програма, интеграции с куриери, какви ли не други услуги и доставчици в самото начало. Това са неща, които само ще ускъпят проекта, ще го направят доста по-бавен за изпълнение и в крайна сметка може да се окаже, че дори не ви трябва. Затова помислете какво ви трябва спрямо това, което си мислите, че ви трябва, защото сте го видяли някъде другаде в сайт, който използвате. Ако мога да ви дам съвет, по-скоро ориентирайте се към някой доставчик, който може да ви осигури базовата нужда сега, на разумна цена, в разумен срок и който ще има гъвкавостта да може да добавя тези неща, когато ви потребват бързо в последствие. И вече стигаме до четвъртата основна точка на видеото. Как мотивирано да оцените дали получавате добра оферта?
Както всички знаем, в България има две много страшни неща. Да не настинем и да не се минем. Затова сега ще ви предам моят опит. Как смятам, че трябва да протече процеса по създаване на оферта. В самата оферта. Моето лично предпочитание е така. Офертата да бъде за целия проект. Какво ще рече това? Означава офертата да не включва потенциални скрити разходи. Да съдържа обстойна техническа спецификация. Ето тук на екрана една примерна оферта, която съдържа техническа спецификация, за да разберете точно какво имам предвид. Мое лично предпочитание е офертата да съдържа разбивка на работните часове по отделните модули. Какво ще рече това? На база техническата спецификация да има този модул ще отнеме толкова работни часа. Цената и срока за изготвяне на проекта според мен трябва да бъдат базирани върху работните часове, които са базирани на техническата спецификация. Работната ставка от друга страна не е нещо, което е стандартизирано. Не мога да ви кажа колко някой трябва да взима на час. Обикновено това зависи от експертизата на компанията, зависи от размера на екипа на компанията, зависи от сложността на проекта и самата индустрия, в която се изготвя и от спецификите, които се добавят към проекта. Но, ако вземем два случайни варианта, да кажем, имаме компания А, която взима 60 лева на час и компания Б, която взима 120 лева на час, би трябвало да се изравнат, защото компания А ще направи една задача за 2 часа, докато компания Б с по-високата ставка ще направи същата задача най-вероятно за двойно по-малко време, което според мен прави този метод за ценообразуване сравнително достоверен. Друго много важно нещо според мен е офертата да съдържа прогнозни оперативни разходи след като е пуснат в експлоатация. Тоест клиента да знае поне на 90% сигурност колко ще му струва експлоатацията на този проект, за да може ефективно да си направи един добър бизнес план. И последното нещо е да съдържа начин на плащане. Колко процента от цялата сума за проекта се плаща кога. И това ни отвежда към частта с договора. Не ви съветвам някога да правите проект на добра дума без договор, дори да ви е някой много близък приятел. Моите виждания за добър договор или поне най-основните неща в това са да съдържа срок за изпълнение, ако съдържа неустойки за клиента, да има съответните неустойки и за изпълнителя. Да съдържа отговорности на клиента, освен на изпълнителя, да съдържа детайлна техническа спецификация за проекта, ако вече не е бил описан в офертата, както говорихме преди малко. И последното от договора, то не е само договора, включва всичко, е информацията да се изпраща по мейл. Поне по мой опит, хората понякога се отдръпват от това, което са казали. И вече след като сме минали офертата и подписването на договора, моля следете как се прави плащането. Според мен плащането винаги трябва да се прави по банка, в комбинация с кореспонденцията, офертата, договора, до някъде гарантира, че всичко ще мине безпроблемно по създаването на проекта. И другото е, когато правите плащане на следващ етап, да правите протоколи, като това е добре и за самия изпълнител, за приемане на проекта от страна на клиента. И с това стигаме до обобщението. Информацията, за която може би някои от вас са цъкнали. И тук вече ще чета, не ми се сърдете. В зависимост от нуждите, в най-ниското ниво, можете да създадете някакъв супер базов уебсайт с платформа без код или с някой ваш приятел за под 500 лева на година. Това ще включи и хостинга. В втори вариант, ако искате някой да го направи за вас бързо и подчертавам прилично, можете да очаквате цена между 500 и 5000 лева с включен хостинг за една година. Ако търсите професионален статичен уебсайт, все пак с бюджет, можете да очаквате нещо между 5 и 15 хиляди лева. За тази цена вече ще получите наистина качествен продукт. Ако търсите онлайн магазин обаче или нещо с график за записване на часове или някакъв друг вид функционалност по средата на спектъра между уебсайт и приложение, може да подготвите между 1000, ако използвате no-code решения, до към 50 000 лева за нещо, което не е прекалено сложно, в зависимост, разбира се, от сложността и изискванията на проекта. И ако ви трябва индивидуално решение, може да избегнете всякакво разочарование, като не си създавате очаквания. В следващото видео ще говорим за изкуствен интелект, само че по доста по-практичен начин. Ще обясним какво е и ще дадем 4 варианта, в които да можете да започнете да го използвате за вашия бизнес. Ще коментираме конкретни решения, които сме правили, като изкуствен интелект за телефонни обаждания, чат с изкуствен интелект, точно от
отговаряне на специфични въпроси по предварително зададени ресурси към изкуствения интелект и най-вече как можете да го използвате без код. Видеото ще излезе след около месец, а междувременно, ако имате някакви въпроси, свързани с това, което правим, или имате нужда някой да изготви проект за вас по възможно най-гъвкавия начин, свържете се с нас. Линкът ще бъде в описанието.